Да, нашата парламентарна група ясно изрази своето становище, че не вижда формула, зад която да има стабилно мнозинство и правителство. Но факта, че сме тук и осъзнавайки, че държавата се намира в серия от кризи, поемаме отговорност да търсим решения за това как държавата ни да се справи с тези кризи. Ние сме в разширен състав. Виждате, че тук са хора, които са с много сериозен опит и голяма експертиза. И при решаване на кризи, които са минали в предходните години, и хора, които могат да дадат решение, стига да има кой да се вслуша в тях. Бих искала да отбележа, че през изминалите няколко седмици, повече от месец дори, нашата парламентарна група предлагаше такива решения и добре, че Народното събрание в голямата си част ги подкрепи. Едно такова решение беше свързано с компенсациите за бизнеса, общините, храмовете, болниците, свързано с цената на електроенергията. В началото на годината пак нашата парламентарна група предложи решение, свързано с мораториума върху цената на електроенергията за битовите потребители. И това решение беше подкрепено. Сега, преди няколко дни, предложихме решение, което да определи цена на горивата от 2,70 за литър, като осъзнаваме, че голяма част от натрупаната инфлация се дължи на високите цени на енергоносителите, но и разбира се на решения, свързани с управляващото мнозинство, сме категорични, че трябва да се търсят устойчиви решения за България. Тук сме с целия опит и експертиза, която притежава нашата парламентарна група, и сме готови да участваме в консултациите за търсене на изход от кризите. Това обаче не означава, че нашето установище за това, че не може да има стабилно мнозинство в 47-то Народно събрание, се е променило. Ще чуете всеки един от колегите при по-задълбочените разговори след малко.